Това е по моя вина. Всички събрани пари ги няма и сега нямаме музикално видео. Не трябваше да ви обяснявам, че може да се справим с това за толкова малко време. Луда ли си? Ние сме страхотни в правене на неща супер бързо. Тоест, виж Пинки Пай, току-що построи замък, направен изцяло от шоколад, докато говорихме. Искате ли? Това, което искаме, е нова видеоконцепция. Нека създадем една. Наистина? Сигурна съм, че ако съберем главите си, ще измислим нещо дори по-добро от преди. Добре, предполагам си струва опита. Мисля, че работи! Да, аз имам нещо. Добре, ние сме в часа по трудово. Печем малко ябълкови бухти. И тогава свежата вай излиза от фурната. И всички си прекарват чудесно. Чакай, значи основно ядем сладкиши в училище в нашето музикално видео? Предполагам, просто съм малко гладна. Някой да има друга идея? Аз? Значи, ние сме по средата на джунгла. И сме преследвани от ловци, които стрелят отровни стрели към нас. Когато изведнъж от нищото, сянка на голям звяр се появява. Чакай малко, това не е ли сцена от последната Деринг Ду книга? О, да. Затова изглежда толкова яко. Няма значение. Добре, сетих се. Моля, кажи. Започваме на Луната. И носи много бляскави костюми. Не, чакай, ще сме в скафандри. Заобиколени от сирене горгонзола. Но тогава космическо куче минава и започва да яде сиренето. Богато, с маслени нюанси. Спри! Това никога няма да проработи. А защо не? Защото конкурсът е за музикално танцвидео и никой от идеите ви не включват танцуване изобщо. Но те бяха доста забавни, Харесва ми твоята Rainbow Dash. Благодаря, Пинки. Добре ли си? Добре? Не съм добре. Края на конкурса утре и ние просто си губим времето.